Професионална гимназия по транспорт Владимир Петков Минчев, село Владимирово, обявява своят прием за учебната 2024-2025 година в следните специалности: монтьор на пътно-строителна техника, механизация на селското стопанство и третата възможност – експлоатация на автомобилния транспорт с изучаване на английски език. Всички успешно завършили ученици могат да се реализират в пътното строителство, в земеделието и селското стопанство, а защо не и като успешни студенти. Ние обновяваме материалната си база за едно модерно и интересно обучение чрез нови машини, нови технологии, ново оборудване и нови възможности за интерактивно обучение. Срещаме професионалните и общообразователните предмети в една перфектна симбиоза от изкуства, професии, наука, експерименти, езикови умения, технологии, математика. Работим в STEM център и интерактивни кабинети, които спомагат за едно модерно и иновативно образование. И работим винаги ръка за ръка в професиите и хобитата, като насърчаваме развитието както на професионалните умения, така и на уменията в различните изкуства. Професионална гимназия по транспорт Владимир Петков Минчев пази традициите, гради бъдещето и търси предизвикателствата. Присъедини се към нашето семейство. Очакваме точно теб!